Днешната тема е, както вече казахме, surreal. Тя е предложена всеки път един от чаптерите по света предлага тема. Тази е предложена от Creative Mornings Boston и илюстрирана от Шарлот Дюмортиер. Може би го бъркам. И темата за нас беше страшно интересна, защото сюрреалистите, както знаете, в началото на миналия век са правили какви ли не игри и техники са измисляли, за да могат да се освободят от оковите на съзнанието и на рационалното мислене, за да може да има такъв пряк достъп до подсъзнанието и то от някакси те да са като проводник на подсъзнанието, което чисто да се излее върху каквото там е техния инструмент. Това се оказва, че сега вече в наше време с новите технологии, които излизат, всъщност, ако те тогава са имали VR очила, със сигурност това щеше да им помогне и щеше да има част от техниките за достъп до подсъзнанието. Така че ни беше много, много интересно и се радваме, че Момчил Алексиев се съгласи да е наш гост, защото той се занимава точно с такива интересни неща. Той е режисьор, който има голям интерес към така нареченото потапящо кино, но, и изобщо експериментира с новите технологии, които дават нови възможности. И много ти благодаря. Заповядай. Здравейте, добро утро на всички. Аз се казвам Момчил Алексиев. Много се радвам да съм част от Creative Mornings. Бях на най-първото събитие и много ме е кефело винаги като идея. Мисля, че е супер. И така, толкова много хора рано сутрин също е много приятно нещо. Едно от нещата, които аз правя, т.е. днес ще ви разкажа малко моя път към тази виртуална реалност, защо я правиме, как я правиме, ще се опитам да обрисувам така една картинка на тук и сегато, на тази виртуална реалност. Първо искам да кажа, аз организирам едно събитие, което е подобно на Creative Mornings, казва се VRLab BG. То е фокусирано върху срещи, посветени на виртуалната... Супер, мерси. Срещи, посветени на виртуалната реалност, на добавената реалност и на смесената реалност. Организираме подобни срещи, само че вечер, там не се пие кафе, има бири след това. Формата е същия. Откъде идвам аз? Обучението ми в сценографията първоначално, след това в киното. Започнах в университета Ла Сапиенца в Рим. Там направих бакалавърската си степен, учих основно театър и малко кино. След това в филмовата академия в Амстердам развих вече режисьорски проект, който беше свързан и с виртуалната реалност, за която сега ще ви разкажа. Това, което съм правил, са сценографии театрални, късометражни филми, документални, игрални също така. Окей. Okay. Откъде, как стигнах до тази виртуална реалност? Това е една инсталация интерактивна, с която започнахме 2007 година. Това са 5 броя рибки в едни много тънки аквариуми, високи метри, 70 бяха. И тези рибки всяка я следи една камера и на всяка има зададен звук. И тази рибка спрямо движението си хоризонтално и вертикално променя този звук, т.е. те правят един концерт така в продължение на часове. Може да седнеш и да ги гледаш тези рибки в една тъмна стая, го бяхме направили. Това е едно театрално представление, което се базира изцяло на мултимедийна сценография. Има два екрана, този е прозрачен, задния не е прозрачен и хората всъщност се разхождат между тези видеа, с две думи. Те се потапят в един дигитален пейзаж. И влизат и излизат от тези прожекции актьорите, което започна ме води на мисълта как, нали, аз мога да разказвам истории по този начин. Не само технологично ми, защото пишех такива истории тогава. Като разкази, като начин, като подход. Някакси търсех нещо, което може да потопи зрителя, да го направи по-активен зрител на историята. И с такава една идея... А, ще цъкам към това.
С такава една идея, всъщност влязох в филмовата академия в Амстердам и там ми предложих, хей, искам да разказвам истории, които потапят зрителя. И тогава идеята ми беше за холографски филм. Тоест представях си нещо, което в общи го няма, още го няма, технически. И проучих, нали, сега как може да направим холографски филм. Не можем, все още. Има само една огромна машина, която прави 8 фрейма в секунда, ето толкова голямо човече. Тоест, нали, смисъл, не става. И тогава си дадох сметка всъщност, че много от въпросите, които ме интересуват за това разказване на истории, могат да се зададат с тази виртуална реалност. Отначало не ми беше харесало, особено честно казано, сложи си и каха. Но след това осъзнах, че всъщност мога да работя с това, както на теоретично, така и на практично ниво, така и творчески. Защото творческото е това, което движи технологията. Тая технология има от много време и сега, в този смисъл на думата, това е един холографски тест, който бях направил тогава. Това е една пирамида, която можеш да обикаляш и вътре се появяват едни изображения. Това е много стар ефект от 16 век, казва се Paper Ghost ефект. И вътре, реално в нея, се появяват едни изображения, които придобиват обемност някакси, понеже се пречупват и се появяват в средата на тази пирамида. Това беше един тест, когато още живеех в мечтата си за холографска, така, в холографски филм. Откъде идва тази виртуална реалност и защо си говорим тук за нея? Казвам го това, защото е част от теоретичната ми, така теоретично предложение, защо тази виртуална реалност има някакъв смисъл, да кажем. И ето това е едно интересно видео, както виждате от 91-а година, много готино. Take a trek through a prehistoric jungle. Tour a house that has not yet been built. It's called virtual reality, and as Jay Schaefer found out, all it takes is a special helmet and a glove. Може да забележите разликата в очилата. You're gone, John. You're history. It's a computer. Всичко това, за да идва да покаже, че единствената причина, поради която ние си говорим за тази виртуална реалност сега, е, че тя просто е достъпна. А откъде идва? Идва още от този момент преди около 150 години, когато идеята за панорамата става много популярна. Идеята за панорамата е много проста. Не цялото изображение пред нас, ами ние някакси разглеждаме това изображение наляво и надясно, хронологично си го построяваме. Не го виждаме веднага, изследваме го. Та се появяват апарати, които правят панорамни снимки и се появява и първият, който прави 360 градусова снимка. Това е преди вече доста време. Тогава не е можело да се гледа, но идеята е там. 360 градусова снимка е правил това нещо. Сега, това е един панорамен апарат, мамут се е казвал. 11 човека го оперират. И за да илюстрираме откъде сме тръгнали, къде сме стигнали, това прави същото нещо горе-долу, обаче и това е преди 3 години вече, нали? Слагаме си, вадиме си го от джоба, правиме огромна снимка за висока резолюция, прибираме, заминаваме. И видео също. Това важи и за, както за тези малки камери, така и за по-скъпи, във всякакви варианти, от 500 евро до 10 хиляди, принципът е горе-долу същия. Снима се 360 градусов материал, понякога може да се оглеждаш малко, но горе-долу това е. Така, това важи както за създаване на съдържание, така и за гледане на съдържание. Ето един опит сенсорама, която в нея реално се пъхал човек. И там е имало миризми, вятър, триизмерни изображения и така нататък. Това е от 63-та година, казва се Portable TV. Мисля, че доста стилно се е получило. Това са първите очила за виртуална реалност. Те са от 70-те, от 90-те различни опити. Били са първо много скъпи, а когато са ги пуснали за комерциално вече ползване, имало два проблема, не е имало съдържание особено много. И второ, така наречения лагинг, смисъл, че завъртаме се и това, което трябва да го видим, то ни догонва, което резултира в повръщане много бързо. И съответно, комерциално не е било много успешно. В днешно време достъпът е тотално различен, от 5 евро, да кажем, до колко са сега, примерно към 1000, най-скъпите така. Комерциално. Разликата е, че с тези може да се гледа съдържание, с тези може да се създава вече. Връзваме ги към компютъра и правиме неща. Най-така, просто казано. Така.
Това, защо го показвам, това е пристигащия влак на брати Люмиер, ама не първия, ами втория, който един от двамата брати отишъл след няколко години да снима с две камери с идеята да направи 3D филм. Не е успял да го прожектира десетки години след това. Мисля, че са 30 няколко години за първи път успял да го пусне този 3D филм, но това го показвам, защото още при брата Люмиер го има това търсене на пространствено изображение. Търсене на потапящо изображение, търсене на нещо. Сега, 3D филмите са нещо, което аз просто не навиждах. Значи, това беше едно нещо, което исках или да го унищожа, или да му дам причина съществува, когато вляза в академията. И до сега не съм намерил много конкретни причини. Технологията може да я проследиме, виждате, много назад във времето. И тя не свършва дори с тези фотоапарати. В средновековието също е имало едни играчки, много такива луксозни, които си ги държиш някакси с едно дърво тук пред на такова разстояние, къде отчита и трябва да се фокусираш по средата между двете, махаш си пръста и виждаш триизмерно изображение. Тоест, работата е много стара. Обаче откъде идва идеята? Технология имаме. Идеята за това. Защо ние, нали, въобще го правим това нещо? Идеята е свързана с начина, по който разказваме истории. Нали, историите така обхващат малко начина, по който ние живеем себе си като група хора. Чрез истории разказваме си истории. Това е нещо, което и движи технологията. Обаче начина, по който разказваме истории, той се формира от така в един сравнително конкретен период от време. И в този период се оформя така наречената гръцка драма. Формата е горе-долу формата, който възпроизвеждаме в момента. Има публика, има и представяне. Както е в киното, както е в театъра, знаеме къде да влеземе, къде да седнеме, знаеме как работи в общини. Но това е договор, който се създава тогава. И тогава е имало други алтернативни идеи. Няколко. Една от които е на Платон, който казва, предлага идеята за така нареченото хореографско общество. Това хореографско общество представлява една много по-интерактивна комуникация между хората. Всички така си разказват история ни на други, препредават си, танцуват същото време. Тотално различна концепция за това нещо. Тази идея не умира през времето. Може да я проследиме доста на много места. Ето, примерно, 1900-та година тази епична структура, хората влизат в един кръг и около него се проектира филм от множество камери, които са отдолу и се оперират пак от доста хора, които се загряват много и на няколко пъти подпалват това нещо. Съответно, отново не е успешна комерциален опит, но с огромен ресурс заложим в него и с много идеи. Такива примери има доста. В театъра, примерно, Грутовски е направил три представления и е променил историята на театъра с това нещо. Мисля, тотално нова посока задава. Едно от тези представления е Кордиан. Става въпрос за лудница. Белите фигури са зрителите. Черните фигури са актьорите, които са лудите и лекарите. Както виждате, зрителите са завършващ елемент от това представление. Т.е. те присъстват в самата история. Стан Вандербек в Нью-Йорк прави в планетариуми филми, проектират филмови преживявания, т.е. може да влезеш, тук има филм, тук има филм, тук има филм, може да легнеш да гледаш някого наведнъж, може да погледаш малко тук, малко тук, малко тук. Идеята за нехронологичността. Аз съм, намирам се някъде в някакъв филм. Той не е начало и край точно в този смисъл на думата. Различно състояние, което между другото не знам някой от вас дали е гледал на Black Mirror в Netflix интерактивното. Някой гледал ли го? Някой човек са огледали. Странно усещане, не мога да кажа дали ми харесва или не ми харесва, обаче е нещо различно. Нещо, в смисъл, може да кликваш да, не, ще ям тук попкорн, казвам не, ще скочи от интересно и странно нещо, препоръчвам ми го пробвате. Тези планетариуми в днешно време се ползват за научно-популярни филми, но всъщност има и доста филмови опити и доста интересно като посока. Следва същото нещо. Така, имаме технологията, която може да проследиме назад, имаме идеята. И аз сега седя и си казвам, хей, какво от това? Защо се занимаваме с това нещо? Какъв е смисъл? Има ли нещо уникално за тази виртуална реалност, което я прави уникално? Нещо различно, както, нали, примерно филма, фотографската тъкан го прави абсолютно уникален.
така както в театъра, ако махнем всичко, ако махнем светлина, декори, музика, всичко, за което се сетиме, остава едно нещо, което с него говориме, продължаваме говориме за театър, ако го махнем, няма театър. И това е живото присъствие. Няма го в нито една друга медия, в нито една друга така наречена система от семиотични знаци. Система от знаци, която прави нещо уникално. И аз почнах се чудя, окей, виртуалната реалност сега, ако махнем всичко, за което мога да се сетя, има ли нещо, което остава и което е уникално и което и да, смисъл съществува да се занимаваме с, нали, въобще с това нещо отново и отново. И моята теория е следната. Тя е свързана с... ще покажа. Защо това е нещо различно. Като си сложим очилата, почваме да се оглеждаме. Вече сме в виртуална реалност, почваме да се оглеждаме дали ще има интерактивност повече с джойстици или не, няма значение. Почваме да се оглеждаме. В този момент се случва следното. Една част от мозъка, която е точно в средата тук, една от най-старите части, която е в зоната на хипокампуса, се активира. Тази част не е активна, когато гледаме този екран в момента. Тя е активна, защото мозъка ни казва, бе, хей, аз знам, че сме в генератора, но изглежда, че сме в Танзания в момента, така че предлагам да да живеем, да го изживеем там. Тоест, тази част от мозъка, която разбира света пространствено, се активира в едно изображение. Имаме едно потапящо преживяване и пространствено преживяване. Само че в медията, в филма, това е нещо, което няма в нито една друга технология или медия в момента. И това е, което аз предлагам и изработих тогава като теза, е най-малкият общ знаменател, който прави така наречената виртуална реалност качествено различна система от знаци или качествено различна медия. И having said that, чакай да видя до къде стигнах, да. Та, технология имаме, имаме идеята и това нещо, което аз предлагам като концепция, което я прави уникална и различна. Тази виртуална реалност, но и добавената реалност и смесената реалност. Не знам, сигурно сте пробвали и добавена реалност. Там също има качествено различни неща, които свързани повече с обучението. И сега, тази различна, нека наречеме когнитивна рамка, когато си сложиме очилата, мозъка работи по друг начин. Той казва, хей, някъде другаде сме. Изгледа, че сме някъде другаде. Сега, той знае, че не сме, но казва, изглежда, че сме някъде другаде и също така не е абсолютно същото, нали? Не е аз съм в Антарктика, обаче много близко. И това променя страшно много неща. Тоест, вкарвайки го в различни сектори, ние променяме начина, по който може да се изследва медицина, да се във обучение, да се разказват истории, просто защото рамката е различна, когнитивната и технологичната рамка. По друг начин възприемаме тази медия. Virtual reality ends. Real reality begins. Experience the NHL Centennial Exhibit in RR. When you're looking at Sidney Crosby's gloves, you're looking at Sidney Crosby's gloves. I'm looking at Sidney Crosby's gloves. How? RR lets you see things that are actually there. Real reality, only at the Hockey Hall of Fame. Това са, за да кажем, че виртуалната реалност не значи автоматично нищо. В общи линии е един друг инструмент. Както химикалката, както киното е било на времето много странно, впечатляващо, страшно. Въпросът е да знаем как работи и да го използваме. Нищо автоматично не е, защото почна да го рекламират лекува, емпатия, директно и така. Да, не. Това е комерциална работа. И тази виртуална реалност, приложена в различни сфери, променя страшно много работи, като започнем примерно от игрите. Оттам така тръгва доста, бих казал. Маркетинг, архитектура, доста активно. Нали, можеш да построиш сграда, да се разходиш из нея, да промениш по-бързо стената, не
да струва. Да. Изкуство, примерно, работим в една изложба сега, която се прави с този инструмент, който е много интересен, защото рисуваш, обаче някакси рисуваш пространство, т.е. можеш да ходиш около тези линии и е нещо средно между скулптуриране и рисуване. Е така горе-долу. Странно усещане, ако може, пробайте го някой път. И на наше събитие го показваме също. Друго място, в което се използва е психологията, най-правилно да се каже, не психиатрия също може би, за третиране на различни неща, свързани примерно с страхове, дали ще бъдат от височини или от насекоми, или от някакви социални страхове. Работи, защото поставя човека в подобна стресова ситуация. Не е идентично, обаче се активират чрез тази виртуална реалност такива ни връзки, които се тренират някакси и могат да бъдат след това приложени в една реална ситуация. Много по-лесно. Помага, доказано. Това е такъв един експеримент. Други много интересни неща са, примерно, може да се видиш с друг цвят на кожата. Нали, в огледало или като погледнеш надолу, което е странно усещане. Или да се видиш много по-възрастен. Сега това с много по-възрастни е интересен експеримент, понеже хората две седмици след това нещо са предприели конкретни стъпки за пенсионирането си. Готино. Военните, за съжаление, военните и в общи линии adult контентът са първите, които инвестират пари в това. Това важи всички нови технологии. Една от първите холографии добре направени. Първите добре направени холографии, скъпи, една жена, която се облича. И ходиш. Това е едно кръгло такова. Има го в Карлсруе в музея. Забравих как се казва. Ходиш около нея и това е първата холография, скъпа направена. Така че тези хора тренират войници за по-ниски нива на емпатия при операции. Когато те се травмират от тези си присъствие на военното поле и се върнат с посттравматичен стресов, как е правило на български, разстройство, ги лекуват със същия апликейшн, за да се върнат към това и да говорят за проблема. Тоест, параграф 22. Така, казахме за... Това е даже от времето на първите очила са продавали такива неща. И сега, аз как подходих към това, освен теорията, понеже започнах да работя с теория и практика едновременно в общини, но как подходих практично. И първото, което беше огромен проблем, е да обясня, нали, защо и какво е виртуална реалност. И следващото беше VR-кино. VR-кино, не може да обясним какво е VR, камо ли VR-кино. Това е абсолютна абстракция. И в 2014 година направих един късометражен филм виртуална реалност, който е 13 минути. И в който аз изследвах в общи линии чрез самия филм, малко в стила на синема Верите, на Жан Руш, на Годар от този период, се опитах да изследвам самия филм през филма. Тоест в филма има много въпроси, свързани с VR киното. Те си говорят за камерата на различни височини, дигат я. Има всякакви въпроси, които аз за себе си съм си поставил като избор, нали, понеже човек се оглежда в този филм, сега на къде ще гледа. Или как аз ще му покажа на къде да гледа. Защо? Тези въпроси съм ги заложил вътре в филма. И как го показах в филма? Последния начин. В киносалон
Тук бяха, мисля, че 8 човека. Гледат едновременно филма. На едната гледна точка се показва на екрана и може да прецениме всеки как така се ориентира в различните сцени. Други 10 човека ги гледат. Те бяха повече, сменяха се. И, т.е. една група гледа филма отвътре, друга група ги гледа как гледат. След това се сменят. И като се завъртат 2-3 групи, ще ви покажа само как изглежда цялото нещо. И защо го записах? Записах го, защото вижте, изборите, които съм заложил в филма, само може да се гледа насам, може и в другата посока. И всички хора наблюдаваме, примерно, сега, оп, се оказва, че това работи, защото всички се обръщат натам. Но колко време, нали, работи? Дали се сатурира бързо? За кой сатурира? Ако имаш две точки на интерес? И ето, примерно, сега всички гледат, обаче, ще забележите, тя сега ще се обърне първа. И други хора ще почнат. Тя се обърна, тя се обърна. Той се обърна. Сега цялото това снимане аз съм го записал именно с тази цел да изследвам в този филм какво от тези въпроси, които имах, какви отговори получавам. И сега съм в процес на писане на сценарий вече за нещо, което го да знам какво правя, като сложа камерата. Има интерактивност и така. Та с това започнах. Идеята беше, че след като хората се сменят няколко пъти, ние заставаме заедно и си говориме, окей, какво за вас беше това? Какво ви хареса, какво не ви хареса, какво мислите? Имате ли, да имате мнение по това, това е важното. Да има едно мнение по въпроса, за да може да си говорим. Защото иначе, дори и виртуална реалност, като кажем, ние не можем да дефинираме какво значи реалност. По принцип, камо ли виртуална реалност? Това е просто някакъв безкрайен разговор. И това ми беше концепцията да дадем една платформа, от която да продължим. Така. Други неща, с които съм се занимавал от тогава, освен подготовката на този филм, е примерно този... това е кадър от един късометражен филм на канадска режисьорка, с която в момента работиме и проект, който ще развиваме в Амстердам. Той е интерактивен, виртуален. Аз съм консултант по този проект. Той е свързан с нейните прадеди и в него може с във виртуална реалност да се ходи през нещо като Google Earth и да се влиза в различни плоскости от така наречената реалност, свързане с основна тема на филма е принадлежност. От чисто комерциална гледна точка в България сме правили различни видеа, примерно за екстремни спортове. Тези съм ги снимал аз и беше, ето тук беше ужас. Това е примерно едно видео, което наскоро снимахме музикално и то използва 360 технологията и я прави, и финалният резултат е нормално видео в общи линии. Но тук сме снимали в 360 и сме клонирали певиците. Нали, това всичкото е снимано по-отделно и клонирано и е развъртяно в този формат, за да се получи този така различен визуален ефект. Така. Наскоро завършихме едно представление. Трол, какво правиш, бе? Здрасти. Той не е виртуал. Това е едно представление, което наскоро завършихме. То се играе в нов театър в НДК. Моноспектакъл. Променяне се казва. В него има много мултимедия, т.е. целият е базиран на една огромна видеостена на различни пластове. И в няколко момента от представлението, по-конкретно мисля, че е 8-9, имаме добавена реалност, т.е. хората с телефоните си получават един знак, че има момент с добавена реалност, дига телефоните си, има едно доразвиване на тази визуална тема от спектакъла в самите телефони. Това е друг проект, който сега завършваме. Той е с две конкретни училища в Амстердам. Те са училища за деца с специални нужди. По-конкретно, огромна част от тях са деца с аутизъм. Едното нещо, което направихме там е филмчета, които представят начина, по който те виждат света. Не ние да се учиме, да ги учиме тях, ами те да ни покажат как те виждат нещата. Това беше феноменално преживяване за мен. Аз не знаех толкова за аутизъм, знаех какво аутизъм, но не се бях срещал с... особено с младежите, ти разказват,
Вие виждате света така, ама аз по принцип по друг начин, нали, не се събират някакси нещата. Тая маса не е точно маса, ми е крак, пък плоскост, пък след това. Страхотно преживяване. И там осъзнах, че тази виртуална, примерно виртуалната реалност, приложена като някаква добавена технология в медицината или в нещо друго, има стойност не само като инструмент за това нещо, ами и в самия процес се променят много неща. В разговора с тях, в правенето, за мен беше страхотно преживяване. Другото, което направихме, е обучение пак за децата и за учителите, само че по-различно, от гледна точка на детето и от гледна точка на учителя, с различни степени на стрес. Понеже децата с аутизъм имат склонност да излязат извън контрол при малка промяна на средата, с която са свикнали. Например, влизат в клас, буквално е изкривена една от картините, това може да доведе до... И съответно, направихме различни сцени, в които те играят с различен интензитет на... Нали, слушат, след това не слушат по-малко, след това има буквално бунт в класа. Така, сега ги довършвам между другото. Друго нещо, което правихме миналата година, се случи по времето на едно събитие, което се казва Том. Между другото, основният организатор е тук, Поли, може да, ако ви интересува, да, после може да си говорите с нея. Това е едно страхотно събитие, на което няколко групи мейкъри, т.е. създатели, се събират с хора с нужди и хора с някакъв проблем, който те задават на мейкърите. И в рамките на 3 дена се опитат да разрешат или да помогнат за разрешаването на този проблем. Сега, нашия случай миналата година, нашия чалендж, ние работихме с тази жена, която има церебрална парализа и всъщност всеки ден прави упражнения, които са свързани с моторика за поддържане на мускулатура и с финна моторика, т.е. по-малки упражнения. И това, което тогава изработихме, е един прототип, модел за VR тренажер, в който тя може да, без да излиза от къщи, би могла да пресъздава тези упражнения. Има един лабиринт, който не е лабиринт, ми тунел с препятствия, които тя трябва да избягва. Идеята беше, че този тунел може лесно да се променя, може да се променя от разстояние, може да се свържи с други тунели, няма нужда да излиза в студеното време, може да се апгрейдва и така нататък. Беше много интересно преживяване. Беше закачена и обезопасена с нова жена, направихме с алпинисти и построихме всъщност този лабиринт за ден и половина и след това го тествахме. Друго? Аха. Това беше интересен проект, може да го намалим по-още. С който аз всъщност помагах на мои колеги от Амстердам. Проектът се казва Revolve и практически представлява танц на дървиш, обаче с смартфон в нещо като виртуална реалност. Тоест се въртиш и виждаш това нещо. И колкото повече се въртиш, толкова по-бавно става то. И всъщност цялото нещо е 60 секунди, обаче то някак спрямо движението ти се забавя. И тук така падна рендене с две думи доста, защото всички тези фигурки ги изрязахме, снимахме, направихме и тук не беше бяло отзад и така. Проектът е на Film Board of Canada, на ИТВА в Амстердам. Т.е. беше спечелил финансиране на ИТВА и Canada Film Board. Да, National Film Board. И това е моя колега Джан Марко Джулиана от департамента по семиотика в Торино. С него в момента пишем пейпер за връзката между кино, игри и виртуална реалност. Тоест има и така академична дейност, която продължава. В февруари месец трябва да е излязъл този труд, който двамата правим. Той беше в България за 3 месеца и работихме, тествахме различни VR неща, цялата връзка между филм, игри, пробвахме, разписвахме и така, много интересна посока. И с това ви благодаря. Много за кратко излезе.